А чували ли сте за законовата 2-годишна гаранция за стоки, закупени от Европейския съюз? Винаги имате право на минимум 2 години гаранция от датата на получаването на стоката. Ако в рамките на една година от получаване на стоката се установи дефект, не е необходимо да доказвате, че той е съществувал по време на доставката. Приема се, че е така, освен ако продавачът може да докаже противното. Стоките, закупени от частни лица, не са обхванати от тези правила. Това е минималната гаранция от 2 години, законовата гаранция. Иначе всеки производител или продавач може да даде допълнителна гаранция. Един много интересен пример. Купувате си смарт телевизор. Няколко месеца по-късно едно от предварително инсталираните приложения спира да се отваря. Тогава се свързвате с продавача, който е длъжен да ви предостави необходимия софтуерен апдейт. А също така, за стоките втора употреба минималната гаранция е една година. Стига да е от оторизиран магазин. Пускам примери.